С изложба „България през вековете“ стартираха тържествата в Пловдив по повод Съединението на България и празника на града под тепетата. Експозицията включва 16 платна на 10 автори, двама от които са от Асеновград – Аспарух Сърбов и Веселин Стайков. В изложбата присъстваше още един ярък акцент – участието на творби на починалия наскоро именит скулптор професор Ненко Маров, който беше представен с скулптури на Левски, Ботев, Дядо Вазов, Калифер Войвода. И яркият акцент, който дадоха на изложбата скулптурите на твореца ваятел на историята професор Маров, всъщност прокара естествения мост на приемствеността към 10-мата автори на художествената експозиция, запечатали върху платната си своето усещане за България през вековете. Всеки един от представилите си автори е със свой творчески облик, който може да се усети и преживее единствено пред опера с платната им, в които строята история на пластила памет българска. Изложбата „България през вековете“ е второ издание на живописен пленер с мотото на изложбата, който се реализира от Дружеството на пловдивските художници община Пловдив в лицето на кмета Славчо Атанасов. С тази изложба се дава сериозна заявка за градеж на ценна традиция във време, когато все повече трябва да се обръщаме към величавата история на родината ни. Във връзка с наближаващия празник по повод Съединението на България, кметът Славчо Атанасов пожела на всички българи: ще пожелая следните няколко неща. Първо, да обичат семейството си, защото всичко на този свят почва от семейството. На второ място, да обичат и да уважават родината си и родния си град Пловдив. И на трето място, задължително да почитат Господ Бог. Спазват ли тези три неща, всичко, повярвайте ми, всичко ще е наред с нас. Подробен материал за арт-изявата очаквайте в предаването на телевизия tvsat.com Арт Нюанси на 11 септември от 11 часа.